Айде, здравейте, зрители! Сега ще ви покажем едно разопаковане на нещо, което съм си поръчал от Германия. Да видим какво ли съм си поръчал. Надуваема кукла. Моля? Надуваема кукла. Надуваема кукла. Не познавам. Не е надуваема кукла. Този път. Така. Веднага прави впечатление, че някъде е изпускано. Подозирам, че скъпите колеги от Speedy са го направили. А не колегите им от DHL. Така. Почва да се отварят нещата. Има разни меки работи. Много добре направено. Нека да крием до последната фурия тук. Така. Не трябва да изхвърляме ги. Ето тук има някакъв ригел, който съм си поръчал. Тук е цев, който съм си поръчал. Слагаме ги на страна. Но тук вече се почва да се подава основната цел на поръчката. И това е една легендарна пушка. Това е Weihrauch 35. Проектирана още 50-те години, продължава да се произвежда и определено има защо. Някъде трябваше да има едно маншетче. Може би немците са го сложили вътре. Така, да видим сега самата пушка как изглежда. И в какво състояние е дошла. Оп. Оп. Няма да видим сега какво става вътре. Както се вижда, тя е доста добре опакована. Тук немците са сложили неща, които да пазят мушката. О, ето е красавец. Така. Да и махнем найлона и да дадем възможност да подиша малко свеж български въздух. Найлона е дебел, не знам дали се забелязва. Това ми прави добро впечатление. Така, ето я и нея. Weihrauch 35. Приклада е съвсем гладък. Пушката е с легендарния вайралски рекорд спусък. Ето така. Ето тук има едно картонче. Вътре са сложени бленди, които могат да се сменяват. Ето тук отпред на мушката. Ето тук се слагат. Мерния прибор е чудесен. Мисля, че е най-добрият мерник, който може човек да получи при съвременна въздушна пушка. Или може би топ 3. Какво друго прави впечатление? Прави впечатление, че за разлика от по-старите модели, надписите Weihrauch 35, калибър 4,5 и прочие неща са нарисувани. Предните по-старите издания бяха гравирани. Така, ето тук прави нещо много лошо впечатление, че има съвсем малко ръждичка. Много странно. Но това е нещо съвсем повърхностно. Така, красива пушка е. Иначе, тук стои буквичката F в един петоъгълник, този знак се нарича Freimark и означава, че пушката е под 7,5 джаула, т.е. в Германия може да се притежава без разрешително за огнестрелно оръжие. Да видим какво има още в плика. Момчетото от Weihrauch са се погрижили вътре да има опътване. Това е някаква мишена. Явно трябва да стреляме по нея някой път. Ето го едно книжленце с различните модели на фирмата. 30, 35, 50 и така нататък. Даже и за пистолетите. Явно има написано нещо вътре. Тук пише на немски. Ти знаеш немски, ще ми помагаш? Nein, danke. Данке. Nein. Добре. Даже с ограничените си познания по немски успях да разбера какво ми казваш.
Така, за щастие има и на английски. Ето тук има инструкции за това как пушката се зарежда. Виждам, че това е за модел 57, в който поставянето на чашката и зареждането е малко по-различно. Няколко думи за 77 и 97. Тук се коментира малко настройката на спусъка. Също така и настройването на мерните прибори. Ето и картинка на Weihrauch 35 и Weihrauch струва ми се 77. Ами това е, може би в друго видео ще направим някакъв преглед на пушката, свързан с стрелба, разглобяване и така нататък.